Ето виж, няма политика за спорта, няма политика за екологията, няма политика финансова, ако щеш. Ние нямаме политика за развитие. Това е страшното. В момента затварят цели автосервизи. Затварят се заводи. Знаеш ли защо? Защото образованието ни е нула. Защото няма кой да учи. Няма кой да работи. Няма кой... Не бе, ти ако си научен, ти ще работиш, ти ще изкарваш пари. Но няма кой да ги научи тези хора. Всеки иска да стане адвокат, всеки иска бизнес менеджер, всеки и не да знае... продава имоти, да става. Да. Ама ти забелязал ли си преди, примерно, както ти си ходил при този човек за автомобилите? Да, при бабка Слави. Да, ти си го гледал в ръцете какво прави. Аз не разбирам от автомобили, аз не съм монтьор. Да, но си го гледал, имал си желанието, Да, имал ходил съм. си при него, той ти е дал, примерно, някакви такива знания, където няма откъде да ги научиш, човек. Да, при него съм се научил да смеям накладки, примерно. На 3-14 годишна възраст. Някой, примерно, е имал строгар, друг е имал кумшия шивач, аз съм имал кумшия обущар. Аз ходих там и човека правеше обувки, бе. Колко обущари знаеш в момента в София? Не знам. Не знам, наистина не знам. Но тогава кумшията, знаеш ли... ходиха след работа да си оставят обувките. Той записваше на една листчета кои обувки на кого са. Имаше лепачка, имаше шмиргел. Аз му помагах за това нещо. Слагах му хелмета от едната страна, от другата. Стелки режеше. В едно гаражче. Много хубаво беше. Така. Колко телевизионна сервизи знаеш да има някъде? Не знам. Наистина знаеш, не знам. че в момента, даже днеска точно коментирах тази тема, един доста солиден, доста голям сервис на едни хора, с които се познавам, не са ми най-големите приятели. Ходил съм там при тях, ползвал съм услугите. Те в момента дадат сервиза под наем. Той има 4-5 клетки с оборудване, с всичко. Знаеш ли, що го дава под наем? Защото няма кой да работи. Ние не произвеждаме кадри. Ние произвеждаме TikTok. Точно, всеки иска да прави гифтове, нищо. Да прави лайфове, да изкарва пари, да прави... Това е до време. Просто тези хора не са останали гладни. Да, защото има кой да им дава в момента. И това е трагедия. Аз за това ти казах отдей. Ние живеем в най-пропадналата държава. Ние не произвеждаме кадри. Въпреки, че сега в TikTok леко се промени, но пак го има това нещо. TikTok е платформа за забавление. Значи, сина ми на 13. Ще гледа TikTok. Той най-вероятно и тебе те гледа. Защото отдей му каза, ще го прида. И той каза, аз съм го гледал. Викам, добре. Той като стане 2 дена гладен, ще забрави за TikTok. Като не може да си плати сметката на телефона, ще забрави за TikTok и ще ходи общ работник за 100 лева някъде да влачи чувалета с цимент, за да може да яде. И аз сега точно това се опитвам да му обясня, че хубаво, не искаш да работиш с колите. Колите са ти хоби в момента. Мога да ти предложа нещо, ако искаш. Той като беше малък, знаеш какво си играехме в нас? Играехме си на организатори. Колкото да ти е странно, може би тези хора, които те гледат, няма да го повярват, но ние вкъщи си играхме на организатори. Организираме събития. Я, тата, да видим сега заявките, дай тук да видим кой с кой номер е, ти какви заявки имаш, колко коли, дай да видим къде ще са постовете на ралито. Кой е часовия график. Това е било преди 3 години, си не ми в момента на 13. Сега като му казвам, аз играем на организатори, вика, гледай, сега днес имам шестица по математика. Остави ме. Още ме намира. Нали? И аз се радвам, че той има шестица по математика. Нали? Добър ученик и учи се, тренираше, отказа спорта. Надявам се да стане човек някой. Нещо? Не, шегувам се. Естествено ще стане. Но пак опираме до там. До липсата на кадри. Ето затова няма ралита. Затова не се случва нищо. Защото нямаме контролен орган. Нямаме човек, който да ръководи. Ние нямаме федерация. Затова няма състезания. Затова тези хора, които дойдат в мола, ще го видят Тошко Дунев на живо, без да кара. Те просто ще дойдат да видят Тошко и една кола. Ама те хората са жадни за събития. Няма събития, няма състезания. Започват да се правят клинчове разни. Аз адмирирам всички организатори. Под каквато и форма да го правят, каквото и да правят, всеко едно изкарване на колите навънка, дали ще е ретро състезание, дали ще е автомобилно с бегачки, дали ще е Купа Дракон, дали ще е Honda Cup, няма значение. Всеко едно изкарване на колите освобождава доброто в хората. Защото ти тогава си ангажиран с нещо друго и ти не мислиш за лошо.
Ти мислиш за добро, не мислиш за политика. За това казвам, че щупите седалката точно преди това, че всяко едно хоби е много хубаво за човека. Ако нямаш хоби, ти или ставаш зависим към нещо, или отключваш някакви психически неща в тебе, било то болести и такива неща. Защото хобито ти помага да разтоварваш всички проблеми, които ги имаш, да ги оставиш там, както ти каза по-рано. Ти като отидеш на една писта, ти забравяш за всичко. Нищо не ме интересува.